Днеска ще направим една разновидност на армбар от фул гард, затворен гард, така наречения висок гард, хай гард, малко по-извратен армбар. Влязли сме и сме фанали фул гарда. Играем за можете контролирам кипките. В един момент, когато тръгна да атакувам се едно, може и в триъгълник да го излъжа, изстрелвам целият таз. Идеята ми е едното ведро да бъде над неговото рамо, другото да е под мишниците и да ги заключа по този начин. Оп, така, да се заключа краката. В момента, в който това стане, пускам хвата на едната ръка и атакувам две мои ръце на една негова. И вкарвам целия си таз. Това е движението. И тук просто атакувам в лаката става на една страна. Ето го пак също нещо. Фулгард сме, контролирам го, атакувам по този начин. Сменям две на една, вкарвам цялото. Разбрахте ли? Да. Айде, едно, две, два.